Здравейте и добре дошли в предаването за интересни лични истории извън играта. Любима българска актриса съм поканила тази вечер. Вижте коя е тя. Харизматична и талантлива. Завършила е Националната академия за театрално и филмово изкуство в класа на професор Снежина Танковска. Можете да я гледате в почти всички хитови постановки на Народния театър. Майка на Бояна и Ема. На вашето внимание Теодора Духовникова. Теди, здравей, добре дошла. Добър ден. Как си? Здравейте. Супер, благодаря. Вече е започнало записването за ваксини в Народния театър. Някои започнаха и да се ваксинират. Ти записа ли си? Да, записах се. Много хора се записахме. Имаш ли ти някакви задръжки по този въпрос или директно реши, че това е начинът, така трябва да стане? Ами, аз се притеснявам, разбира се, като всеки нормален така човек, но прецених рисковете, от кое повече ме е страх да се разболея или да се вакцинирам. И в края на краищата прецених, че винаги за всичко, което правим в този живот, става дума за доверие. За хора като мене, които нищо не разбират, има две опции. Или се доверяваш, или не се доверяваш. И аз избрах да се доверя. Дай малко да ни стане хубаво. Кой беше последния самолет? В каква посока се качи? Последния беше преди една година, когато всичко спряда. В Бразилия с Владо Пенев, да. И в Аржентина. И след това светът спря и повече не сме пътували на никъде. Всъщност посрещнахте 2020-та в Да, Бразилия. В Рио-де-Жанейро на Копа Кабана. Ех, че хубаво. Да, разказвай ми. Беше много сбъдната мечта. Аз по принцип много така трудно приемам много дълги полети. Изнервям се, не се чувствам добре, не ми е спокойно. Всички спят и са щастливи, ядат, гледат си филми. На мен не ми е добре и спокойно. Но и затова и много рядко пътувам далеч. Но този път си казах, хайде, не ме интересува. Стискаш зъби и летиш. А то наистина доста се лети. 12-13 часа. Така. И кацаш в един съвсем друг свят. Толкова различен. Цветово, социално, културно, естетическо и всякак, че ти си казваш, да, имаше смисъл от тия 13 часа. Аз това никога по никакъв начин нито бих могла да го видя, нито да си го представя. И бях много щастлива. Беше страхотно пътуване. После отидахме при Владо Пенев и Диана Добрева в Аржентина, защото те са много наблизо. Владо Пенев е голям пътешественик. Той знае всичко за градовете, в които ходи. Много хубав гид е, много хубаво разказва къде какво се е случило. Архитектура, музеи, кулинария. И беше наистина страхотна ваканция. Не знам дали знаеш за този навик на Владо Пенев да си тук слага на тениската снимки от вашите пътешествия. Не знам да. Дали... Знам, доказвам много добре. Колко красива си, колко безкрайно талантлива си, колко умна си, колко си интелигентна, колко си начетена, колко си трепетна към най-дребните движения в обществото, на които ти винаги реагираш и имаш точните думи. Извън това, какъв великолепен съпруг имаш. Извън твоите изключително симпатични, умни, красиви и талантливи деца, аз бих искал да кажеш на тия хора, защо да му се не знае, Владо Пенев се е облякал се тая фанелка. И какви са тия хора тук? Защо? Къде са отишли те? Какво са направили? Защо всичкото това се случва? По каква причина Владо Пенев си слага такива фанелки? Обичам те. Много ме зарадвахте, не очаквах наистина. О, прекрасен, любим мой Владо Пенев. Тук има и други хора в компанията. Очевидно това не е от Бразилия снимка. Не, не. Владо наистина е много голям мотор, сърце и вдъхновение на много наши екскурзии. Специално тази, която си е сложил тук на тениска, е изцяло негова организация. Това къде е? Това е в Испания. И то надолу, Андалусия.
и беше изключително, изключително красиво, с много вълнуващи места, на които ходихме, беше ужасно смешно, беше много културно, с него винаги е много културно, взимахме си гидове, разказваха ни, ала рамбла, всички тези вълнуващи неща. И моската, джамията, и беше изключителна ваканция, в която бяхме много близки приятели, актьори, продуценти има сред нас. И така, може би, това е една от най-веселите и щастливи ваканции, които имам. Важно ли е хората, с които работиш, да си приятели, да си компания? Понеже се случи така, че ние често да играем заедно в театъра, в телевизия, в сериали или в кино, и понеже имаме сходен вкус и към изкуството, и към живота, следствие на това ние станахме приятели и близки. А не обратното. Така че нас първо ни събра и с Захари Бахаров, и с Владо Пенев, и с Марта, и с Юлиан Вергов, и с Ани Пападополу. Ни събра първо сцената. И после след това си станахме приятели, защото имахме много общи неща. Имаме. Как е сега в театъра? Преоткрили нещо, обаче да е хубаво в тази пандемична ситуация? Кое е доброто в лошото? Не може да го няма. Да. Преоткрих, че съм мисля, че се чувствам 100 пъти по-щастлива от това, че играя. Въпреки че имаше моменти, в които беше много страшно в театъра и беше непрекъснато някой болен и така, и публиката с тези маски, но в края на кращата човек свиква. Свикваме с много неща. И сега, когато макар и на 30%, понеже за сега представленията такът нормално, когато светнат прожекторите, виждам тези хора, те са толкова щастливи, ми чувство, че са по-щастливи от преди сякаш, защото отново имаме възможност да бъдем заедно. Ние също се радваме. И е хубаво, че въпреки всичко, въпреки страха, въпреки трудностите, вдъхновението продължава и потребността да бъдем заедно, артисти и публика. Знам, че си против онлайн представленията. Да, против. Че не е същото. Не. Магията я няма. Няма го погледа, няма го дишането. Абе, дишането на хората го няма, нали? Точно така е. Цялото това шумолене на салона, цялото това притихване, и когато започне спектакъла, който абсолютно живо изкуство и който дори един и същи спектакъл вечер с вечер не е еднакъв, той винаги е спрямо днес и спрямо сега и спрямо това, което се случва в момента на сцената между актьорите, а също и днес и сега между актьорите и между публиката. И когато зрителите и публиката закипят и заживеят и сърцата им забият в един ритъм и в един дъх, това е смисъла на живото изкуство, и то не може да бъде заменено от една камера и от един екран. И аз си мисля, че колкото по-технологично става времето, в което живеем, толкова по-хората ще имат нужда, според мен, от тези живи срещи. Не може всичко да се случва пред екрана. Ти си на 100% винаги. И в Лисичета, и в Когато гръм удари, и в Бащата, толкова си всеотдайна, от край до край на сцената, както казват актьорите, от кора до кора. Да. И така, че после се чуди човек как излизаш жива и как дишаш след това представление. Понякога наистина след такива спектакли, зрители, които са гледали ни чакат за театъра или пишат: а жива ли сте? Как се издържа това нещо? Така, как се играе? Ние сме размазани, а вие? Но всъщност истината е, че ако е минало добре представлението, дори да е било изключително драматично и тежко за игра, за мен като актриса, и актьорската ми душа е да е преминала през изключително тежки и мъчителни неща, ако представлението е минало добре, аз се чувствам изключително щастлива. И толкова заредена, и толкова гореща, тялото ми гори и всичко, че направо бих могла веднага още веднъж да го изиграя. Може би по това се разбира, когато представлението свърши добре. Когато представлението мине добре, имаш сили да го изиграеш още веднъж. Когато не мине много добре,
се чувстваш накрая толкова уморен и скапан. Имаш чувство, че си теглил 3 тона на гърба си залудо. И така, краката ти тежат, когато се прибираш обратно в гримьорната. Но когато се случи, това е актьорската природа, тя реагира по друг начин, тя се заиграва, докато това се случва. Страда си, смее си се там вътре, каквото и се случва, но след това лети. Защото си е изпълнила мисията, това, което я прави щастлива, да играе. Сега, Бина Харлампиева, Иван Пантелев, Диана Добрева, да не изборявам всички режисьори, с които си работила, защото съм много, мога да изпусна някога. Обаче, коя е срещата, за която мечтаеш, пък не ти се е случила до сега? Кой искаш да срещнеш? Има, разбира се, български режисьори. С повечето, даже да не кажа почти всички български режисьори, с които исках да се срещна, се срещнах. Има, разбира се, и други, с които ще ми бъде много любопитно. Например, с по-младите ни режисьори. Това ще ми бъде така изключително интересно. Много ми се работи с чужди режисьори. Сега много се вълнувам, защото в Народния театър предстои да дойдат две големи театрални звезди. Кои? Лоренци, един словенски режисьор, който е, може би, в топ 5 на световните режисьори, както и Фокин, който е директор на, творчески директор на Александрийския театър в Петербург. Но много се вълнувам и много ще се радвам, защото мисля, че всъщност човек наистина много имаме нужда от тези срещи с режисьори, които идват отвън. И актьорите, и публиката, защото винаги е хубаво... Мъж нужда от провокация. Точно така, да. Благодаря. Поетите, това ли е? Поетите – абсолютна провокация, да. Хайде да го наречем с неприятната дума проект, който се породи заради голямата ни любов към българската поезия. Ние мислим, че имаме изключителни поети и в миналото, и в настоящето. И понеже ние често обичаме с приятелите, с които го направихме, защото ние освен колеги сме и приятели, Захари Бахаров, Бойко Кръстанов, Луиза Григорова, Весела Бабинова, Владо Иван Пенев, Бърнев. Иван Бърнев, Малин Кръстев, Юлиан Вергов. Реших, понеже ние така ленче понякога често си рецитираме стихове, когато сме заедно, и Диана Алексиева и интервюто решиха да запишеме едни видеа и просто да ги пуснем в мрежите, всеки един от нас да си каже любим стих. И не очаквахме кой знае какво, даже тогава никой не рецитираше, не като сега всеки рецитира. И си казахме, добре, де, кой ще му интересно, то света е пълен с такива шарени неща, филми, да, ние някакво стихчета, макар и изключителна поезия. И изведнъж с тези видеа се случи нещо много странно, защото почнаха да се споделят хиляди пъти. Някои от тях имат милиони гледания, милиони 400 хиляди гледания. Наистина ли си отива и лятото на Юлиан Вергов? Има милиони половина вече гледания. И тогава Диана Алексиева каза, че може би да направим една среща на живо с публиката. И ние много се вълнувахме. Това са актьори, които играем всяка вечер почти на сцената в големи и тежки спектакли. Но такова треперене на ръце преди да излезем на първата среща с публиката на поетите нямаше. Защото ти излезеш абсолютно гол, уязвим, само с един стих и с душата си пред много хора. И си казваш, добре, да, имам ли право да занимавам хората изобщо с това? Как ще се получи? Вода течеше от нас и ръцете ни бяха ледени на всички тези актьори, които изредих, които играят всяка вечер тежки, отговорни спектакли. И се получи толкова хубаво. Сега знам, че за 8 март ще направите пак онлайн спектакъл, да, с стихове посветени на жени, да, и стихове писани от жени. Да. Ти какво си избра? Аз ще кажа едно стихотворение, което мисля, че казва почти всичко за жената. Казва се Всичко на Блага Димитрова. Имаш младост и хубост. Цялата си една усмивка. Даже дърветата те харесват и те прегръщат със сенките си. Рамото ти изгрява като новолуние. После като пълнолуние. И докъде се озърнеш, нямаш младост и хубост. И няколко стихотворения още от съвсем младите ни български поетеси.
защото идеята на поетите е да срещаме публиката както с стихове, които те вече добре знаят, така и с такива, които предполагаме, че не са, че не ги познават, но те са страхотни и ние вярваме, че е, в новата ни, в поезия, в младите ни поети има изключително сила и вдъхновение. Всичко. Успя ли да кажеш всичко на една жена, за която ние много пъти сме говорили тук в студиото, но сега, за съжаление, с теб за първи път ще се говорим в минало време. Ето я. Професор Снежина Танковска. Голяма загуба за българското изкуство като цяло в края на миналата година. Да. Ти си учила при нея, в нейния клас. Учих при нея. Так... Когато се случи такава загуба и липса, мисля, че човек си казва, че никога нищо достатъчно не е направил. Нито достатъчно пъти е казал благодаря, нито достатъчно пъти е казал обичам те, нито достатъчно пъти е попитал как си. Дори се чудиш дали си можел да направиш нещо, за да не се случи фаталното. Така че аз не мисля, че достатъчно пъти казах благодаря на Снежина Танковска, а можех и може би трябваше. Просто си знаех, че тя си е там, жива и здрава си е. Идва в театъра, гледаме, винаги я виждах сред публиката, но тя е много деликатна и събрана жена и правеше само така. С надежда, че ти ще я видиш. Да, ако тя знаеше, че я виждам, защото аз някакси винаги я виждах, когато е там. Но можех да се виждам много повече пъти с нея, можех да си говоря много повече с нея. Тя искаше да направим една пиеса заедно. За първи път, след като съм завършила преди толкова години, тя да бъде режисьор и аз да играя вече на професионална сцена. Но не се случи. С какво професор Танковска беше уникална като присъствие в театъра в Витис? Какво имаше по-различно от останалите? Тя беше изключителен космополит и естет. И в начина, по който присъстваше и в академията, и в живота, нямаше нищо балканско. Не го казвам като нещо задължително лошо, а като нейна специфична характеристика. Тя наистина беше много повече гражданин на света и на Европа, отколкото някакви типично балкански страсти, емоции и менталитет да я владея. Сега като казваш така, се сещам за една постановка, може би повече от една, която беше направена в Китай. Да, и не само. Тя беше член на много европейски академии и изобщо цялото и отношение към света, към изкуството беше такова. Космополитно. И много държеше на високия вкус и на добрия вкус. Ти си отишла според мен в Витис с високия вкус и добрия вкус, създаден според мен в Националната гимназия с древни езици и култури. Сега до край така ще издевателствам върху емоционалното ти състояние. Една снимка, която страшно ми хареса, твоя профил във Фейсбук. Това са ръцете на Гергина Тончева. На Гергина Тончева. И пръстът на нашата гимназия. Характерния пръстен. Какво има на този пръстен? Има някакви... Това е абревиатурата, логото на нашата гимназия, НГДЕК. А иначе, когато всички деца в 8 клас влизат в училището, ги посреща един голям надпис. Помогни ми да те възвися. Помогни ме да те възвися. И мисля, че това най-много описа нашето петте изключителни години в това училище. Гергина Тончева много я обичах. И имах много емоционална връзка с нея, много силна. Аз не бях от най-добрите ученички на гимназията. Бях изключително добра по литература, по философия, психология. Латинския ми беше много по-добър от старогръцкия, но по други неща никак не бях добре. И затова често имах проблеми
И бях и много емоционална, както сигурно се личи от малката си така. И често пъти ходех в нейния кабинет. Имахме много срещи с нея. Да си говорите? Да. Тя няколко пъти съм искала да направя някакви неща. Добре, че ме спираше да ги направя. Радваше ми се, успокояваше ме, караше ме да се вразумя. След това и обещавах някакви неща, които иначе на никой друг не бих обещала. Какви? Ами, например, да поправя някакви неща, за да може генерално да се промени, за тя да погледне на мен по сериозен начин. И аз толкова много я уважавах и исках тя да погледне на мен по сериозен начин, че правих невъзможното. Правях неща, които абсолютно за нито един учител, дори родител не бих направила. И изградихме много силна връзка. Когато завършвах гимназията, аз много се страдах. Имах чувство, че си тръгвам от нещо като майка ми. Толкова такава фигура, нещо като майчината фигура. Голяма загуба и не знам дали скоро ще се появи такъв учител и такъв просвещенец, какъвто беше Гергина Тончева. Харесваш ли учителите на двете си дъщери? Има ли такива вдъхновители, каквито ти си имала и сега? Децата ти имат ли щастието да се радват на такива хора? Слава Богу, децата ми учат в хубави училища. Аз много държа на образованието и много сме го мислили с баща им, къде точно отидат, в кое училище. Защото за мен това е най-важното, да дадеш на детето си добро образование. Оттам нататък ние нямаме друго какво да им дадем. Добро образование и любов. Всичко останало би трябвало, ако те имат тези две неща, образование и любов, би трябвало вече да се справят сами в този живот. Така че те са в хубави училища и малката, и голямата. Малката е в Света София, голямата е в Испанската гимназия. И аз се радвам на учителите, които са там. Разбира се, има някои, които са изключително вдъхновяващи и завличат децата, повличат ги по най-хубавия начин. Искаш ли да позная един такъв учител? Кой е? Пускам ти го. Има хора, които със своето присъствие светят навсякъде. А когато погледнеш в очите им, потъваш в топлотата и безшумната им интелигентност. Вдъхновяват те, изпълват те с вяра и ти си иска да учиш от тях как да бъдеш просто човек. Ето това е, което се зарежда в мислите ми, говорейки за Теди. Отблизо я познавам главната и житейска роля на майка. Няма как да не разпознаеш Ема и Бояна, двете и сияйни момичета, със същата светлина, със същата чистота и неукротимо. Теди, пожелавам ти обич и вдъхновение. И бъди! Изненадах ли те много? Голяма изненада. Голяма изненада, госпожа Динова. Това е... Знаеш ли, ето това е такъв учител, в който ако случайно се случише така, че бубето, когато учеше при нея, не трябваше да ходи на училище сутрин рано, в 7 часа. Просто не се случва и казваме, няма да отидеш на училище. Тя започваше да плаче неистово. Не, моля ви да отида на училище. Моля ви, госпожа Динова, аз не знам, не мога без нея. Тя днес ще разкаже такива неща. Тя се връщаше, Бояна, изключително вдъхновена от това, което говореше нейният учител. И тя създаде в нея толкова силна любов към литературата, към словото. След това и госпожа Тантилова също от Света София. Бояна влезе в Испанската гимназия заради такива учители без частен учител. Изключителен учител, ако имаше повече такива учители, всичко щеше да бъде много различно. И за настоящето, и за бъдещето ни. Направо като нация. Владо Пенев в началото каза, че не мълчиш и взимаш отношение към много неща, които се случват сега в обществото. Аз искам да поговорим за
последния ти пост във Фейсбук, където казваш така: обичам те, Стефан Духовников, благодаря Белослава, че помагате на хората в нужда. На думи са силни мнозина, на дела малцина. За тези неща трябва да се говори много внимателно. Аз наистина се радвам и даже абсолютно без никакво притеснение мога да си призная, че се гордея с това, което Стефан прави, особено в тези много трудни времена, както за всички хора, така и за... Постът ти е по повод това, че той и Белослава се включват в инициатива за даване на храна на, да, на хора, които в момента им е трудно. Им е трудно, да. Да, и то е храна, която е хубава, истинска храна, такава каквато, ако отидеш на ресторант, същото нещо би получил като отношение, като качество и така. Но понеже не знам, трудно е да се говори за това, защото хем някак си съм щастлива с това, което правят, хем някак си делото трябва да е пред хората. Не, че не ние трябва много себе си да... И аз него да величая, че това го прави. Не, не става дума за величане. Става дума, че някой може да вземе пример. Един човек да заразим с това, което Стефан и Белослава правят, е добре. Но, например, Стефан се вдъхнови от това, което се случва на улица Вишнева. Една дълга опашка в студените дни, която се вие от хора, които чакат своята топла храна. Той беше много впечатлен от това, което вижда. Отиде при тях, то се организира от български мотоклуб, страхотни момчета и момичета, и каза какво става, те му обясниха. Той каза: искам да помагам. И до края на април всяка събота и неделя помага. След това каза: може би трябва да го направим на още едно място, в още един квартал. Направиха го с Белослава в още един квартал. С голяма страст, много тихо, много всеотдайно. Само аз така малко... повече, но понеже истински им се радвам и не мисля, че има нещо срамно или тайно в това. Ние сме хора, които нямаме нужда от реклама, нито аз, нито той. Просто се радвам, когато се случват такива хубави неща и понякога е хубаво да си споделяме и хубави неща, не само лоши. И така. Иначе имаше много хора, да, които казаха, че ще помагат. Но след това? После... не помагнаха, но пък има и други, които се съгласяват да помагат, така че всичко е наред. Да завършим с любов. Защо Стефан? Защото според мен си ми е бил писан. Колко години вече? Много. Айде се, много. Много години. Не са 40 или 30? Не, но 18. Mm-hmm. 18 години не е малко. Аз си бях съвсем... дете, когато се го видях. И си беше съдба. И още е. Щастлива ли си? Да, защото толкова много години винаги ми е приятно, когато влиза вкъщи, когато е в стаята, когато стои до мен, когато пътуваме заедно. Никак нямам чувството, че са минали тези години. Отношенията между един мъж и жена преминават през всякакви нюанси, трансформации, но е много важно да ти е приятно, когато този човек е до теб. И за мен все още е така. Надявам се и за него. Благодаря ти, мисля, че хубав финал, няма какво да се каже повече. И аз благодаря, беше ми много приятно. И на мен. И страхотни изненади. Това беше всичко в предаването Извън играта за тази събота. Сега останете с БНТ на 60 и Драго Драганов. От мен довиждане.